Здравейте, скъпи ученици! Ние сме с Поезията в час и се радваме да ви представим една диктовка за втори клас. Ще чуете 3 прочита на текста. Първият прочит е за да се запознаете с самия текст. Втория прочит е за да го запишете, а третия прочит е за да направите своята проверка. Слушайте внимателно. Прочит първи. Пчелите през пролетта. През пролетта младите пчели излизат от кошера. Те се учат да летят. В този сезон пчелите се нуждаят най-много от вода. За да пренесат 1 литър вода в кошера, пчелите трябва да извършат много полети. Това беше първия прочит на текста, за да се запознаете с него. А сега слушайте внимателно втори прочит и записвайте. Заглавие. Пчелите през пролетта. През пролетта младите пчели излизат от кошера. Те се учат да летят. В този сезон пчелите се нуждаят най-много от вода. За да пренесат 1 литър вода в кошера, пчелите трябва да извършат много полети. Скъпи ученици, сега чуйте и третия прочит и направете своята проверка. Заглавие. Пчелите през пролетта. През пролетта младите пчели излизат от кошера. Те се учат да летят. В този сезон пчелите
се нуждаят най-много от вода. За да пренесат 1 литър вода в кошера, пчелите трябва да извършат много полети. Благодарим ви много, мили деца! Радваме се, че с поезията в час помагаме на вас да се научите да пишете по-бързо и по-грамотно. Пожелаваме ви успех!